Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с най-готиното предаване по най-готината телевизия. Тази вечер ще ви срещна с двама български рапъри, които ще ни разкажат за своето злополучно фермерско начинание. Като бях на къра, изведнъж ми се досра. Бързо спърта гащи, оголих си газа. А там по дома гареш, но царя ме видяло. Чепа си на дърво, е набрало полутяло. Какво бях започнал аз на жено да си ра. Когато остра болка, прониза ми газа. Гърба ми бе притиснат от костя са лъжки ми. И тогава аз разбрах, че магаре ми еди. Скъпано магаре, ти си пере раз. От цялата ми ферма, защо пак тъжо аз? Тъпото живото с огромния си меч. Напълни ми газа, догоре с херач. Какво е той магаре, бе какът е то спетал. Сега заради него, си ръкът съм услал. Като чудна майска роза, моя гъс е разсърчал. Обаче си мълча, че хайван ма е рипал. Опа, чубан рап! И Васило е добър. Всичко тук е шест. Със свинята в пакнуке. Опа, чубан рап. И насилно е добри. Ася, чубан рап. Що магарите и би. Добрия, чубан рап. Всичко тук е шест. Влиза в кокошарника да събере яйцата. Гадния петел, ма клъвна по мадята. Болката бе страшна, но веднага го настигнах. За врата го хванах и в кръдката го шива. Вчера, кой няма ритма в главата, направо с резачката отрязах му краката. Майка ти тъпа. Кравата загубена, мощно са и сра. И кофата с млякото напълни с лайна. Пана ми пернето и изкарах и душата. Младих е в главата с правата лопата. Моята свиня отново се разгони. Почината разкова и с двора ма подгони. Бягах 4 часа и останах абисилия. Оная ма на света, има и насилие. Опа, чубан рап. И насило е добре. Ася, чубан рап. Що ма вярите и ви. Добре, чубан рап. Всичко тук е шест. С свинята в пак. И насилно е добри. Ася, чубан рап. Що магарите и би. Добрия, чубан рап. Всичко тук е шест. Влизам в кошарата овцете да доя. А куче с другата ме нацепи в газа. Майка ти тъпа, овче да еба. Още утре обещавам, че ще станеш с дърва. Вънчетата и двора, майка им перната. Сменя си е бабата и ми тръсната главата. Купих си въздушна пушка, сеща си налие. Тръсни ми тем тънка, ще напълня със тъчме. Сабаля рано. Отивам хори мака, а вътре е жената с точилката мачака. Ебах и живота бе, нема оправия. Да не моли за закуска, да изпише на ракия. Това бяха Иво Доктора и Диджей Попа, които ни разказаха една наистина поучителна история. Гледайте и на вас да не ви се случи същото.